Заместник-министър Йоцев, в изказването си тук на фестивал на Малината споменахте за напояването. Какво точно е предвидило Министерството за напояването за земеделците? Всъщност се отвори едно подпомагане чрез държавните помощи за поливане. Включиха се в програмата по поливане, тъй като до сега не бяха. Освен това и господин Петков е тук, знае, че малинопроизводителите тази година получиха добри помощи от Министерството на земеделието. Но моето мнение е, че не трябва да се мисли за помощи, а по-скоро ние трябва да говорим за стимули за производство. А в тази връзка на среща с земеделския министър, с шефа на фонд земеделие, с изпълнителния директор на напоителни системи, говорихте точно за стратегии, за планове, как да се възобнови и подобри всъщност напояването. Ще правите анализ колко земеделци имат нужда от напояване, не са ли всички? Не, правим анализ как да увеличим максимална степен поливните площи, как това да стане възможно най-бързо, възможно най-ефективно. Това правим като анализ, защото нашето напояване се срина до незапомнени нива, а съвременно земеделие без напояване, особено предвид климатичните предизвикателства, е невъзможно. Така че това е една от нашите първи задачи и главни задачи. Абсолютно виждаме добивите от слънчоглед, от царевица, без напояване, освен в зеленчукопроизводството, зърнопроизводство, въобще всички сектори не може да се прави. Но как бихте коментирали сега протестите на производителите, не само зърно, ами плодове, зеленчуци, малинопроизводители? Ами вижте, това решение, което се взе, всъщност обедини земеделците от всички сектори. Така бих могъл да кажа. Как да го коментирам? Това решение има две страни. Значи, земеделските производители са български земеделски производители и секторите на земеделието имат нужда винаги от подкрепа. Винаги имат нужда от реализация пазарна и то в нашата си страна. От друга страна обаче, преработвателите също са наши преработватели. Имайте предвид, че всичко това трябва да се пречупва пред националния ни интерес и трябва да гледаме една, две, три, пет години напред, защото ако си загубиме суровинната база, ще загубиме всичко. Тоест, вие лично като мнение за или против сте вноса на украинско зърно? Аз не съм в тази позиция нито да съм за, нито да съм против. Ние сме изпълнителна власт и изпълняваме решения, които се взимат от съответните органи. България е парламентарна република, парламентът е взел решение, ние го изпълняваме. Господин Петков, колко сериозен е проблема с напояването? Проблема е много сериозен и ние за него алармираме вече от повече от 5 години. И аз исках да дам само един пример, с който го запознах с този проблем и с този пример господин Йоцев, че ако преди 5 години бяха се слушали в нашите призиви, както парламентарна, така и изпълнителната власт, и бяха направили така, че да има субсидирана вода, да има фонд мелиорации, напоителни системи да са агенции, днеска нямаше да има тези протести, нямаше да има притеснения от украински или какъвто и да е било внос, защото нашите производители, както на плодове и зеленчуци, така и на зърнени култури, вместо да имат по 50-150 кг слънчоглед, щяха да имат по 500-600 кг. Защото водата е най-важният фактор и ако водата е субсидия срещу продукция, тогава всичко ще бъде наред. Може ли нашите съседи да се хвалят, че са направили реки по 200 км, а ние още да се въртим в един омагьосан кръг? Разрешите, ще добавя, господин Петков, единственият начин водата да стане субсидирана, т.е. да не струва голями пари на земеделците, дори да са символични, цената да е символична, единственият начин минава през това напоителни системи да станат агенции. Иначе държавната помощ няма как да се отрази на предприятие. А вие имате ли планове това да се случи? Ами разработваме точно такава стратегия.
Това е част от нашата стратегия. За да можем сравнително по-бързо да мобилизираме средства и да възстановим напояването в България. Искам заедно с вас да идем към другия елемент на нашата основна работа. Това е науката. И да ви представя Института по овощарство, който разработва специално за нас високо продуктивни малинови сортови. Ще дам думата на професор Гандев да каже, защото земеделие без наука е обречено също на провал, както и без вода. Заповядайте. Здравейте, здравейте. Ами института има лаборатория за тъкани култури и произвежда безвирусен материал от малини и други овощни видове. В момента размножаваме основно люлин херитич и самодива и предоставяме един качествен посадъчен материал на нашите производители. Добре, но в такива трудни климатични условия колко важен е всъщност посадъчният материал? Изключително важен. Значи, първото, което е най-важно за посадъчния материал, е неговата автентичност. Тоест, това, което продаваме, отговаря на сорта, който предлагаме. Благодаря ви. Благодаря.